В момента ситуацията по регистрацията е казус на правораздаването на Република България. Ние сме политическа партия. Казусът има две страни. Едната е кандидатите за регистрация, другото е съдебната система. Посредата са конституцията и законите на страната. Запознахме се с решението на съда. Не можем да го коментираме. Ще тече процедура по обжалване, доколкото разбирам. Съдът взима решенията си, пак казвам, на база на законите на страната и на конституцията. А що се отнася до нашето отношение към хората, които са в кандидатите за регистрация на партия, ние сме го изразили още декември месец. И в момента няма какво да добавим. Това е цялата ситуация. Интересите на ДПС са да се утвърждава като политическа партия, да се запазва достоинството, да се запазва потенциала от хора, които го подкрепят, да разширява този потенциал и да бъде партия полезна за бъдещето на България по отношение на качеството на живот на хората тук в страната и евроатлантическия път на България. Съдът не взема решенията си на база на пресконференции, декларации, емоционални изказвания, изблици и така нататък. Съдът взема решенията си на база на законите на страната. Вижте законите, особено Конституцията, член 11, закон за политическите партии. Това е работа на съда. Вижте, не можем да отговаряме на такива въпроси. Смятам, че от всякаква гледна точка. Ние, казусът не е приключил, не можем да коментираме съдебната процедура, която не е изтекла. Не коментираме подозрения. Не коментираме подозрения. Аз пак казвам, ако смятате, че съдът взема решенията си на база на пресконференции, на някакви емоционални изблици, изказвания, това е грешка. Ние само по този начин, ако коментираме, можем да вредим на съдебната система, на правораздавателната система на България. Това не е редно. Ние сме сериозна партия и сме сериозни нейни представители. Не можем да го коментираме и не е редно. За господин Матониев, както и колегата ми спомена, ние по никакъв начин няма да коментираме решение на съд, следствие, прокуратура, нито можем да им се месим в работата. Все пак има разделение на властите. Това, което зависи от господин Методиев, той самостоятелно, доброволно ще се откаже от имунитета си, за да не възпрепятства съответните органи. Това е окончателно.